Десетки сигнали за изтичане на газ са постъпили от жители на Казанлък на 21 август. Служителите в сградата, в която се помещават дирекция Бюро по труда, офис на Агенцията за приходите и други държавни и общински структури, бяха евакуирани за около час. Хората в района са напуснали жилищата си. И излезнахме. То просто не може да се диша, не може да отворим прозорците тук. Не може да влезе никъде чрез въздух от тази миризма. Миризма, която е толкова тежка и явно не може да се разпръсне, и като навлезе от някъде се задържа толкова наситено, че ти става зле. Аз съм повръщала, дори днеска също усещам, че ме удря в стомаха. Газоснабдителното дружество извърши измервания в целия град. Оказа се, че миризмата идва от вещество, което придава специфичния мирис на газ. Обиколяхме из мрежата и търсехме евентуални пропуски на газ. Впоследствие получихме сигнал тук от мястото за силна остра миризма. Съседи казаха, че от няколко дни се вноси такава миризма в района, като сега е станала и непоносима. Открихме съд, туба с течност, която е одорант. Това е миризмата, която се прибавя към природния газ, за да се усеща, за да има мирис, евентуално при изтичане, да прави впечатление. Тубата с веществото одорант е намерена в двора на база на подизпълнител на газоснабдителното дружество, който извършва строителни дейности по мрежата. Не би трябвало, че да имат такова нещо, не би трябвало да боравят с такова нещо. Не знаем как е попаднало, търсим начин да го открием човека и да видим как е попаднало и какво търси това нещо тук. Вероятно, по шахтите, по мрежата е тръгнала тази остра миризма и се е разнесла из целия град. Има десетки оплаквания за временно неразположение заради острата миризма.